Не, няма да чета. Да почвам ли? Да, Да почвам ли? почвай. Дишане и мислене. Въздухът е наситен с електричество и магнетизъм. Тази енергия минава през носа на човека, обновява нервната му система. Чрез дишането вие можете да заставите мозъка си да мисли правилно, сърцето да чувства правилно и стомаха да работи нормално. С въздуха, заедно през носа, влизат божествените мисли, които подготвят пътя на човека към божественото. Божието благословение минава през горната част на мозъка, слиза към физическия мозък, после през носа, отде излиза навън. Въздухът е носител на божествени мисли, които така. Всеки, който иска да се повдигне, да придобие силна мисъл, да стане мощен в себе си, да преодолява всички мъчноти, непременно трябва да разбира законите, на които се подчинява въздуха. Правилното дишане зависи от количеството на приетия въздух и от времето на задържането му. Много е важно колко време ще задържаш въздуха в дробовете си. Колко повече... Аз непрекъснато го задържам. Колко повече човек задържа въздуха в дробовете си, толкова е по-силен. От това зависи успехът на неговите начинания. Ако човек не може да приложи правилно дишане, другите процеси остават безпредметни. Колкото по-дълго задържате въздуха в дробовете си, толкова по-далече можете да отидете извън земята, т.е. след смъртта. При слънчеви... При слънчеви бани кажете: благодаря ти, Господи, за свещените енергии, които ни пращат със слънчевите лъчи. То прониква във всичките ми органи и навсякъде внася сила, здраве и живот. Тя е израз на твоята любов към нас. Благодаря ти. Който няма правилно отношение към въздуха, той не може да бъде здрав. Неправилното дишане е причина за много болести: главоболия, стомах, сърце, гърди и така нататък. Гръбначният стълб те боли, защото не дишаш правилно. Нервираш се, гневиш се, пак същата причина. Бързото и повърхностно дишане е опасно за организма. То води до различни болести. Дишайте спокойно, плавно, с определен ритъм. Ние препоръчваме дишането на един метод за упражнение на мислите и чувствата от човека. Дробовете представляват сито, през което се прочистват умствения и сърдечния живот. Който не диша дълбоко, мислите, чувствата и желанията му са слаби. Всяко вдишване регулира и пречиства желанието, а всяко издишване не е свързано с пречистване на човешките мисли. Сега тук ще пиша: сутрин, обед и вечер правете от 12 до 20 упражнения за дишане. Отначало по 6. Всяко вдишване, задържане на издишване на въздуха, представлява едно упражнение. Като правите тези упражнения, умът ви трябва да бъде концентриран. Когато дишате, диафрагмата трябва да се свива и разпуща. Диафрагмата. Който не е упражнен в дълбокото дишане, отначало да задържа въздуха по 2-3 секунди и всеки ден да увеличава с по 1 секунда. Който може да задържи въздуха до 30 секунди, той ще справи много със своите неразположени болести. Главоболие, гръдна болест, стомах, парализа, всичко това изчезва. Упражнение за дишане. Ръцете се изнасят настрани. Бавно, като се поема дълбоко въздух. После бавно се издигат нагоре, а въздухът се задържа. Ръцете над главата бавно спущате надолу, като бавно издишате. С издигане на ръцете се издигат и очите нагоре, а при сваляне очите са надолу. Правете следния опит. Започнете да дишате и мислено си казвайте Отче наш или добрата молитва. Вдишвайте. Задържите въздуха спокойно, бавно, за да може в едно упражнение да прочетете цялата молитва. Като правите упражнение с мислено четене на молитвата, ще усетите приятна топлина в областта на слънчевия сплит. Концентрация на мисълта, да чета ли?